за да могат да видят всички, че си голям глупак и си платил на уния отгоре, де само знаят да лапат. Може ли аз да я залепя? Може. В смисъл, искат да го направят... Искат да го направят допълнително такова смисъл, реално ли какво? Не знам, но в клипа за малки деца той току-що каза бати Бойко е крадец си, не. Дай ми лайна. Какво каза? Дай ми лайна. Иди. Оха, жена ми е грозна. Това са някакви такива неща, които са... Дженерик неща, които се случват на хората в България. Именно, дженерик неща, целият клип е с дженерик неща. Как се справи така, бе, брат? Защо трябва да има саунд ефекти на прадня? Ти, който да натиснеш, ще стане, бе. Само гледай да не се вижда да натиснеш жуш. Брат, това се случва наистина. Той му е дал да го напърскат така. Да, тя евала за dedication. Това е dedication наистина, смисъл. Това не знам как се маха после, брат. Здравейте, добре дошли в Айляк реагира. Не забравяйте да се абонирате. Започваме с интро, за да мога ви кажа да се абонирате, за да може да стигнем 1000 съба и да почнем да изкарваме пари от този канал. Искаме да пуснем монетизация, за да може вие да гледате реклами. Благодарим ви за подкрепата. Получихме зверска подкрепа, особено на първото ни видео. Така е. Надяваме се да ви харесват нашите реакции, в които псуваме хората. И днес това, което съм подготвил, което искам с Ванката да гледаме, е новия клип на Света на Ванката. Аз по принцип, вие знаете, не съм фен на Света на Ванката, но бях впечатлен, че за 6 дена печата има 500 000 гледания, брат. Искам да видя, аз не съм гледал клип на Света на Ванката силно от 5-6 години. Искам да видя, брат, как се правят 500 000 гледания за 6 дена. What the fuck? Карам детето на село при баба му. Let's watch. Let's go. Фън факт, нали, преди да го гледаме това, защото гледам, че има някакъв, нали, пич тук. Малкият пич, който е играл в Светът на Ванката, си е направил YouTube канал, братле, и кача клипове с Левака и с Тонката Илиев, братле. Не, всъщност не с Тонката Илиев, не, с Левака, но мяза на него, мяза на нали, Тонката Илиев. Иване, айде ставай да ходиш да закараш Даниел. Не, няма да ходя никъде, брат. Майка ме на село. Какво? Защо? Лято е, това дете не може да стои само вкъщи, трябва да изразходва енергия. Днес го разкарай, ма. Друго си е на село, там има двор, може спокойно да си излита, да си играе, да си бяга. Айде, ставай да го закараш. Фалшивият диалект аз от телевизора не излизам в момента. Кринж. Какво? Това е едно от нещата, които много ме дразнат, като гледам такъв тип видеа, е то фалшивият диалект. Иване, ходи, води детето на село да изразходва енергия. Брат, това не го прави по-забавно. Това дори да беше скрипта окей и шегата да беше файн, това го прави ужасно. На някои хора явно им харесва, но според мен ще бъде, нали, по-яко. Тя, ако е наистина сериозна, братле, ще е доста по-интересно, според мен. На някои хора хероина им харесва, нали, ама сега не мога да мислим за всички хора. Това е абсурдно. Дават финалите, а когато дават финалите, дори и мъртвите пазят тишина. Ко? Не вярваш, питай Колюма. Защо кара и няма колан? Защо го кара отпред на предната си седалка и няма колан? Защо слушаме копирайт фри фъни музичката? То тая музика е яка. Alright? Не. Но защо нямат колани и защо пиче е на предната седалка, брат? Въй. В смисъл, независимо, че е само за скетча. Седалка, брат. Това То го няма, виж. Добре, че го няма, Майче, не знам. Тия спирачки, брат, без колан с тази седалка ще свърчи през предния джам. Да. Въй. Малей! Нямаше го майче. Каква глупост сега да направя? И аз нямам винетка. Тати, какво е винетка? Сине, как да ти обясня? Нали виждаш по пътищата какви дупки има? Да. И за това плащане, за да не стават по-големи. Дават ти една лепинка, която се залепя на предното стъкло. Ма той през целия клип кара
Без кола, бе, човек. За да могат да те видят всички, че си голям глупак и си платил на уния отгоре, де само знаят да лапат. Може ли аз да я залепя? Може, може. В смисъл, искат да го За малки направят... деца, Искат да го направят допълнително такова смисъл реално ли какво? не знам, но в клипа за малки деца той току-що каза бати Бойко е крадец си, не. Да. Всичко Това може. каза. What the hell? Винетки имаш ли тук? Имам, да. Дай ми лайна. Какво каза? Дай ми лайна. Война да ти дам или искаш винетка? Не можах да разбера. Трябва ми винетка. Чуваш ли как са сложили такива братле саундефекти с едно преди? МД. Мощно движение. Винетка! Да. О, шит. Да. Винетка. Можех да върна времето назад с едни 20 години. Ако знаеш какво ще да направя. Преди 20 години бях на 3. Както и да е. Не ми трябва такава винетка. Трябва ми винетка за кола. Човек не мога... Това, какво смисъл? Това са някакви Пак такива джокове. пуснаха праднята. Да. Какъв Така, джок че е нищо. праднята? Не, че била на 3. Умерен рудник. Утре като дойде за пенсиите ще е по-страшно. Ужас, ужас. Дай ми лайна. Винетка! Каква искаш? Годишна, месечна или седмична? Каква е разликата? Годишната е за една година, месечната е за един месец, седмичната Седмичната е за една седмица. Да, знам. Питам каква е разликата в цената. Годишната е 97 евро, месечната е 88 евро, а седмичната е 66 евро. Какво? 97 евро е годишната винетка ли? Че тя миналата година беше 97 лева. 97 евро, бе. Лева, ма не, той... Според мен го казват, те цени изобщо не това са. е шегата, Това е че шегата, скъпо от да, еврото. че е скъпо, да. Ще се фърля от петия етаж. Той ти миналата година беше на 50 години, ама... Ама какво? Сега да не съм станал на 100. Вдигнах и ги малко. Ма какво малко, бе? Това е двойно за една лепинка, бе. Те вече не се лепят, всичко е онлайн. Значи не стигаш са толкова скъпи, ами и няма да получа лепинка, а ще ми го натигате онлайн. Какво? Значи не стигаш са толкова скъпи, ами и няма да получа лепинка, а ще ми го натигате онлайн. Онлайн. Боже. Ще взимаш ли винетка или не? Ще вземам. Дай ми тая дете най-на сметка. Седмична. Дай аз да я залепя. Няма нищо залепени, вече не се лепят. Сега как си покажеш на другите хора си глупак? Искам да видиш, че е записвано върху това, гледай. Вече не се лепят. Сега как си покажеш на другите хора си глупак? Ще кажа аз на тебе. Какво ти? Кой измамиха Какво ли? стана, бе? Той имало сигурно вече винетка, да знам. Сега и гражданска трябва да правя. Значи все пак граждан. си можеш да покажеш на другите хора си глупак. А сега това изпробвай какво новите ще има? ролони от Стрейт. Нямам YouTube премиум, брат. Чат, моля ви някой да донетне на ванката пари, не мога просто как то човек отказва да си купи YouTube премиум. Защо? YouTube премиум и ти плащаш Spotify, брат. Плащам, да. Даваш пари на измамниците от Spotify, а нямаш YouTube премиум. Буквално YouTube премиум е Spotify плюс бонус, още супер много работи. Бонукс, айде. Тук гражданска правите ли? Правим, да. Дай ми една гражданска. Лична карта и талон на автомобила. Какво търсиш, Иване? Ой! Си едно гледам на живо мълчанието на ягнята. Какво искаш, бе? Какъв е то дирлик, дет си върлева на главата си, ма? Това е маска за лице, Иване. Да застана хубаво. И защо не ставаш? Иди, да. Охаха, жена ми е грозна. Това е, защото приличаш на майка си. Гена си е ген. Кото и да го правиш, не мога го промениш. И кашон да си върнеш на главата, пак си същата. Не мога да се скриеш. Усещам, че след малко ти ще вземеш един кашон, в който да спиш. Още ли не се закарал, Данил? Какво правиш още тук? Аз ще кажа аз какво правя. Заради твоите села се занимавам тук с глупости, ми трябва талона на колата и го тръся.
За какво ти е толкова на колата, Иване? Да не смяташ да продаваш колата ми. Значи не стига, че предния път са опари ми, с то сав тук ще мечо ли там какво ми... О, е! За YouTube Premium. Thank you за тези 100 биткоина, брат. Ще ми сега искаш да продадеш колата, да останем хептен без кола и без пари? Значи, Спаска, колкото повече ще гледам, толкова повече ми прилича на мумия. Отвътре си изцяло изкофяла. Трябва ми талона, за да направя гражданска отговорност. Ми направи! Барем станеш по-отговорен гражданин! И аз на теб и ти. Аз наистина, мисля, ти си прав. Наистина не схващам как това има толкова много гледания. Човек, това е един от най-гледаните ютубъри в България. Това. Не бе, аз разбирам защо го гледат хората, просто на мен не ми е толкова забавно. Пожелавам. Това е просто те така waste of time, в смисъл това ти е placeholder на втория монитор. Барем станеш по-хубава. 200 евро. Това ми харесва, че. И аз на теб и ти пожелавам. Барем станеш по-хубава. 200 евро гражданска. 200 евро гражданска. Как 200 евро за гражданска, брат? Баси. Това да караш и да ревеш. Да, на то которник 200 евро гражданска няма никакъв шанс, ама... Самото име трябваше. Какво става, тате? Светна ми лампата. Да не ти е дошла някаква идея. Да заредя колата с горило. Вози се детето, бе, вътре се. Мен ме кефи как през цялото време нямат колони, брат. Няма. Ма то няма облегалка на детето за главата, ако някой... Не, няма говоря глупости тук сега за детето. Верно ли няма да има Маркуш сега, бе? За какво му е Маркуч? Защото ще краде нафта от другите куле. Това са някаква реклама на Газпром ли трябва да е? Не. Готово. Откраднал е Маркуче от това. Да, за да открадне нафтата от другата кола. От катафалката, брат. това е забавно сега. Окей, това е на Ироника или Фъни. Иване! О, Коле! Иване! Коле! Хе-хе! Коле, виж някой там препада. Къде? Къде да? Опъркала съм се, Коле. Това е котка, бе. Абе, Ironically, героите се казват Иван и Колето. На тебе реално могат да ти викат Колето. Не могат да ме... Могат? Ще си тръгна. Как се, Коле? Радо! Какво прави на Иване, бе? Нищо е, Коле. Просто тук аз... Зарежда колата с горило. Зарежда колата с горило? Не, Коле, не. Заради бозата му стана горчило. Да. Чакай, виж кой имам за тебе, моето момче. Благодаря. Тия са любимите ти бисквити. На майка ти бисквитите. Кукис. Майка му бисквитите ли? Ще ти откъде имаш бисквитите на майка му? Абе, Иване, виж, лампата на маслото ти свети, бе. Тя свети така, от как съм я взел, бе. Ти не го ли взе отдавна? Сега отдавна, ама нищо ли няма, бе. Патроне. Ти въобще сменял ли си го той масло? Какво го сменям, бе? Мене. Коля да знаеш една приказка от мене. Едно нещо работи ли, иде да го бараш. Бе, то хубаво Сега- да не вземе ти буки. Та Какво? цялата драма с колата, то сайт плот, какво общо има с заглавието на клипа "Карам детето на село"? Това, че печалята Колето е бал жена му, това, че му свети лампата за маслото от 10 години, какво общо има това с всичко? Това са някакви такива неща, които са дженерик, неща, които се случват на хората в България. Именно, дженерик неща, целият клип е с дженерик неща. Нещо работи ли? По-сбито трябва да е, брат. Ако беше в 7 минути, това е в Ама, братле, 500 000 гледания на 12 минута видео. е по-добре отколкото... Много добро ревеню, братле. Иде да го бараш.
Бе, то хубаво, ма да не вземете блокира двигателя, че после ремонтите газа. Някой път строят майка си и баща си. Направо баба си и дядо си. Много ги мислиш тия работи, коле. Карай малко по-важно, имаше карай. Маш право е. Какво ще ти бара пишката, бе, човек? Иване, те. Хубаво, ще ходя да спаш, че 4 за ранта трябва да ставам за финала. Виж отгоре микрофона им се подава между другото света на Ванка. Да, малко им се Евала мога да вижда. им кажем, Евала мога да им направим, нали, сега да не кажат, че само хейтим хората. Света на Ванката actually е high level продукция. Да, бе. Че той финалният матч е други ден, бе. Не, аз за един друг финал ти говоря. Един познат го чака ми стана вече 1 месец в болницата. И утре ще го финализират. И ще ми е интересно да отида да видя кое що е. До сега не съм бил на такова преживяване. Защото ти, иначе знаеш ли колко много пара се плаща по тия болници? Да стоиш там, то по-скъпо от на хотел, бе. Не знаеш къде ще дойде, Иване. Такива работи. Семейството направо реши да го финализира. И с парите, де че спестят от болниците, си направят една хубава почивчица в Анталия сега август месец. Това, какво общо имаше това, братле? Човек, какво ти казвам, имаме си плод вече тук в 12-минутния клип за детето на село отива. Защото то лятото отиде. Докато се усетим после децата на училище, той ще яде с тях, ама какво да правиш? Не си сменил маслото, блокирал му двигателя, бам, в едно дърво. 1 месец се мъчи. И накрая реши как го приключат. И ма нищо. Поне децата са добре. Се изкарат хубаво. Ма ти Оле, верно мяза на Венци Зисов този пич. Не. Не мяза. Не, коле, аз няма да мога да дойда. Едни ангажименти имам и ще пропусна. Съжалявам. Няма да мога. Тук масло сменяте. Да, сменяме. Добре, искам да ми смените масло. Коя е вашата кола? Пол там, дето е. Добре, ще ми трябва ключ за него Да, веднага да почва. и телефонен номер. 112. Добре, като е готово ще ви се обадим. Какво му даде, бе, човек? Ще купише БМВ. БМВ, много ясно. Няма смисъл да се обаждаш, бе, само да се хабиш импулси тук за глупости. Аз съм тук някъде наоколо. Ама тя няма да стане веднага. Когато стане, бе, кафе машина имаш ли? Дам, ще отидеш и изпия едно кафе и готово. Ама тя ще е готова след около 3 дни. Какво? 3 дни за смяна на масло ли, бе? Тя самата смяна става Смяна бързо, масло но има други три клиенти дена. преди вас. Дай ми ключи, се изнервих. Дай ми ги тук. Айде, пътниките! Ама откачени в този мерник. Аз имам инструменти, всичко си имам. Вие какво си мислите, че не мога да сменя едно масло ли? Как се справи Човек. така, бе, брат? Защо трябва да има саунд ефекти на прадня? За да бъде забавно. Как що? Нещо не се получава в изчислението. Тате, може докато чакам да смени маслото да играя на телефона ти. Може, да. На. Nokia, братле. Какво е това? Телефон не виждаш ли? Освен да се обадиш на мама, за друго става ли? Точно да ти кажа честно, в момента май зазвани става, защото не съм платил сметка. Ами къде са игрите? И вътре в телефона, бе! Ама какви ги има? Има змичка! Змичка ли? Трябва да има и тетрис. На нещо друго ще мога ли да се играя? Да, може. Може да си играеш, не върни ми телефона. Човек, в 2026 година гледахме шега как Nokia са супер здрави. Между другото, да. Между другото. Значи, всеки, който ми обяснява, че говоря глупости по адрес на Ванката, че всичките шеги са реюзвани супер много пъти и няма нито една оригинална идея. 2010 година във Фейсбук шервах такива мемета и бяха вече оверюзвани. Виж, но се гледа, нали? Прави гледане е това нещо. Прави гледане. Да, Факт. аз съм ретард просто. Ужас.
Сега, Това е аз ще недялко, застана дето са тук, му предложили $100 на стрим. а ти с тази паростройка ще ме измиеш. Как се пуска? Вземаш тая монета, пускаш я и там и натискаш едно от копчета. Кое да натисна? Давай там по-бързо, натискай някой копче и пръскай и това е. Кой копче сял да натиснем? Натискай някой копче, гледай колко копче да има и натисни, което да натиснеш, ще стане, бе. Само гледай да не вземеш да натиснеш. Брат, това се случва наистина. Той му е дал да го напръскат така. Да, тя евала за dedication. Това е dedication наистина, в смисъл. Това не знам как се маха после, брат. Не е много трудно. Брат, той го целя го направи. Дупка в сценария. Мълчах се, защото мислех, че това е една от автомивките, където с един пистолет, но тук с два различни пистолета. Турбопияната е на отделен пистолет. Това е единственото нещо, което мога. Тук не стана грешка, защото момченцето цъкна нещо рандъм. Момченцето, каквото и да беше цъкнало от друго, за вода ще да е от другия пистолет. И той му подаде пистолета. Ама забавното е, че точно този пистолет е взел. И точно това е цъкнал, разбираш ли? Да. Маля, той бая го пръскал, бе. Идеално. Айде сега ме изпъкни с вода. Ето, това са ми последните стотин. Водата. Крейзи. Ще се върна ли сега така до тях? Ще кара ли така? Ако кара така... Трябваше да кара така, човек. Ето и вече е друго нещо. Да, сега вече мишиш на блато. Ма той си кара бързичко, е. Айде и да слушаш. Добре. И пак няма колон. И също така да стоиш в двора, да не излизаш да бягаш отвънка, чули? Не. Добре. Айде, чао. Добре, прави ли ти впечатление, че персонажа на Ванката е някакъв примерно 58 годишен класически българин и ние трябва някак се повярваме, че той има дете на 8. Да, бе, ама по-скоро неговия персонаж е на някой селянин, брат. Ама на възрастен селянин, брат, Да, не на млад човек. аз не мисля, че човек на 40 да е, се държи така. Мисъл, Абсолютно. за Бога, аз съм на 30, братле. 10 години разлика, ако имаме с някой човек, аз не мисля, че той ще бъде такъв сес. Той по-мога да мине за дядото на това дете, нали, в скрипта. Да. Има лойк. Това също допълнително ма бъгва, освен постоянните саунд ефекти, шегите, дето 2010-та са ги давали комиците. Най-накрая да си гледам финалите на спокойствие. Това беше забавно. Това ми хареса. Самоубия! Това ми хареса, че е на iPhone. Спокойствие. Брат, кой има домашен телефон? Те могат ли ти пуснат дома? Сега ако се обана на Могат, Айдол, моля да ми пуснат Ама домашен телефон. няма да бъде такъв. Ето, най-вероятно няма да бъде такъв, мът. Какво правиш, Не, майка? пак тъптията. Какво? Гърция ли? Как така в Гърция, ма? С Даниел ли си, ма? Ми къде е Даниел? Иване! Къде е Даниел? Как те няма? При майка ти. Бе, майка ми е в Гърция, бе! Отишли са в Гърция с Даниел ли? Много хубаво, какво? Ти изкарва добре си. Добре, той- то финалният джок, маке. Финала маке. W. W Ванка.
Лайк Ще и се, коментара за ще се късмета. напикая от... Аз ще го обекна. Ще се напикая от смях. Малкият е наследил таланта ви. Правете още видеа с малкия сладур. Чули ме? Зето не трябва Не. да говори. Добре, ай, чао. Не, Толкова аз е се хубаво, че интересувам пишете от комедия така. принципно и наистина не мога с такива Брат, работи, човек. сценария е на Разни- много високо ниво. Fuck off, брат! Кой е този човек? Dragon Force 320, ако Dragon Force 320 случайно гледа този клип, fuck you, брат! Персонално fuck you! Добре, давай В следващия началото клип. помолих да се абонирате за канала Dragon Force 320. Забранявам да се абонира за канала. Не желая да се абонат на канала ни. Лайк, subscribe. Давай следващия клип.